хора първата гласува не мина и аз гласувах за God of War. Просто камерата е спряла да записва и не успях да ви го покажа. Но да си знаете, че съм гласувал първата God of War. Да преминем към самото видео. Без нещо там. О, Destiny 2. О, Fortnite. Никво без идея. О, Overwatch. Да, да, да. Добре. Тук Fortnite мисля, че ще гласувам за Fortnite, но аз ще гласувам за Overwatch, защото последната игра доста ми харесва. Ще гласуваме. Моя вод се зачита. Ох, хората гласувахме да дадем на до. Доста герен, защото нещо тук ме връща към регистрацията и така. Дадем надолу. О, пак имаме God of War. Дадем Redemption. Бре, тук. Та игра изобщо не я знам. Добре, мисля, че отново ще гласувам тук. Това ще гласувам за Red Dead Redemption. Вот. Добре, гласувахме сега да дадем надолу. Ох. Ох. Ами, доста. Ето ми става трудно. Без нещо беше. Ще гласувам за тази игра. Защото това мисля, че беше с Неси, които обставяха не. Окей, хора, скромно надолу. Просто му този лещ да бъде ревари. Добре, аз са Scream, God of War, Red Dead Redemption. Добре, тук ще гласувам за Scream. Просто малко си редувам игрите, защото ще ти ми харесват. Малко по-надолу. Какво? Спонсорство? Добре. О, не. Добре, как може да сложите те игра? Толкова да се играем. Ето, ще го съм God of War. Много яка игра. Препоръчвам ги на всеки, даже ако сте ми гледали в предни видеа, ми вечер даже на играта. И май една от последните категория е тази. Добре. Път за какво ще гласуваме. Добре, просто ще гласувам за Blackout, защото това беше уникална игра и хайпа поне просто беше на ниво. Вот. Ако сме се срещат такова игра. Тази защо не знам, просто ще гласувам за тази. Ай, знам точно какво е. Ай, трябва да чета какви са тези. Надолу това. Е, тази игра вече ми започваме да разни. Добре, тук просто ще пропуска категорията. И тук просто ще изпусна. Те категории ги пропускам, защото са... Това са My Mobile. Е, са Mobile. Добре, Mobile. Това са Mobile. Добре. PUBG Mobile или Fortnite Mobile. Аз съм за Fortnite Mobile, защото играта си уникал. Може ли PUBG? Добре, съм за Fortnite. Добре, давам надолу. Това е... VR игра. Добре, на Ани вечера играх тази игра. И според мен тя трябва да спечели. Защото е интересно по това, което играх тогава. Окей. VR, това... Добре. Добре, това е много... Окей, хора, само... ще ви казвам кои, за да не стане толкова дълго клипа. Тук отново съм за God of War, Black Ops 4. Не, да, не, и 10 може би. Не знам. Това е край 5! Както може да видите, да, тук имам и на Red Dead Redemption. И на Super Mario. Добре, дадем надолу.
Vou fora. Toco. Vai. Agora vai. Bess Popau Guinness. Estou só de beijar. Passamos a casa. Ecco, questa è la tua categoria. Aspetta, se posso andare da tutto. Ah, c'è che fai intendere. Bes... Dov'è? Le carte non c'è, sono in plan. Mario Tennis. Beh, ora fai, ci manca un interesse che faccia Bes Soccer Game. FIFA 19 Super Mario Tennis NBA PES Bravo. Oh, non so. Ok, tu sei a FIFA 19 sotto a si aggrare, insomma, io spremiamo le due cose, no? Ora ho smesso Best Multiplayer di gra Blackout Destiny Fortnite. Ora Fortnite non ha come da dire che è Best Prosto Waggy sta PUBG. Ne se ci sono za Blackout nuovo te gra prosto nuovo sa zia non più. Ora tu che ora в това отново има малко адрес, който препускам две някакви такива без някаква там игра. О, Ксенес Дота 2 Fortnite League of Legends Overwatch. Това е много трудно. Това е най-трудният избор в живота ми. Overwatch печели! Добре, в момента е тук, ако ще върнем това, ще го. Това са някакви отбори, които не ги знам, треньори и така нататък, които просто ги превърнат там надолу. Надолу. Без гейм. Добре. Това е играч. Бит. Нинджа. Приятелката на нинджа. А приятелката на... Мит. Ами, тези съм за мита. Тук просто съм за мита. Беше. И хора, това беше да гласуваме коя игра ни е любима и още други такива неща за треньори и така нататък. Надявам се това видео да ви хареса, така може малко повече да познаете какви игри обичам и какви не. Линк на сайта ще има до описанието, а ако няма значи видеото, никой няма да има, защото съм забравил и съм мързел. Ако това видео ви хареса, може да... I'm